Здравейте, приятели! Пак сме ние! Добре дошли! Следващия урок по български език на Моноглосия. С учебник стъпка по стъпка, ниво А2. Следващият текст е от Жулиет на 27 години, французойка, и тя говори за мартениците. Омъжена съм за българин и за това живея в България. За мен, като чужденка, най-интересен и красив празник е Баба Марта. На този ден всички в България подаряват мартеници на роднини, приятели и колеги и така празнуват началото на пролетта. Няма да забравя как празнувах за първи път Баба Марта миналата година. Беше 1 март и когато станах сутринта, всички от семейството на мъжа ми бяха в хола. Те имаха красиви бели и червени мартеници на ръцете и на дрехите. Дори кучето беше с мартеница. Всички ми казаха: честита Баба Марта. Пожелаха ми радост и късмет и ме прегърнаха и целунаха. Тогава не разбирах всичко, защото бях в България само от няколко месеца, но харесах много тази хубава традиция. Сега чакам с нетърпение 1 март, за да купя и подаря мартеници на всички. Ще изпратя мартеници и в Франция. За кой празник е този текст? 1 март. Точно така. Да видим. Омъжена съм за българин. I'm married to a Bulgarian man. И за това живея в България. And because of this I'm living in Bulgaria. За мен, като чужденка, For me as a foreigner, най-интересен и красив празник е Баба Марта. the most interesting and beautiful holiday is like Baba Marta. На този ден всички в България подаряват мартеници So in this day everyone in Bulgaria offers martenici. на роднини, приятели и колеги. So for families, friends and colleagues. Relatives, yeah. friends and colleagues. Yeah. И така празнуват началото на пролета. And they celebrate And in this way, in this така, way they celebrate it. the beginning Beginning of Spring. Like spring, yeah. That's it. Няма да забравя как празнувах за първи път Баба Марта миналата година. I'll never forget what it was like last year, like the first time I celebrated it, something like that. Exactly. Yeah. Беше 1 март It was the 1st of March. и когато встанах сутринта, And when I woke up like this morning, всички от семейството на мъжа ми бяха в хола. it's like everybody in my husband's family was in the like hall. Is it like hall or like It's living not room? hall, no, it's Like the living room. Yeah, living sorry. room. Yeah, that's it. Те имаха красиви бели и червени мартеници. They all had like beautiful red and white martenici. На ръцете и на дрехите. So on their wrists, it's on the wrist, but like Yes. on their hands, like arms, like in this case. Well, in this case, it's the wrist, so Yeah, the let's say wrist, hands. hands, okay. And on their clothes. Дори кучето беше с мартеници. Even the dogs had martenici. The dogs or the dog? The dog. I'm struggling with S's today. Yeah. Всички ми казаха: Like everybody told me, честита Баба Марта. like Chestita Baba Marta, happy Baba Marta. Пожелаха ми радост и късмет. They wished me happy luck. Happiness and Yeah, luck, happiness right? and luck, yeah. И ме прегърнаха и целунаха. And they Прегърнаха. They hugged me. They hugged me, okay. И целунаха. And they kissed me. Тогава не разбрах всичко, Like back then I didn't understand everything защото бях в България само от няколко месеца. because I had been to Bulgaria only for a couple of months. I have been in Bulgaria. Yeah, in Bulgaria. Yeah. Но харесах много тази хубава традиция. But I really like this beautiful tradition. Сега чакам с нетърпение 1 март. Now I cannot wait every 1st of March.
за да купя и подаря мартеници на всички. Like in order to buy and offer martinizi for everyone. Ще изпратя мартеници и във Франция. And I'll send like martinizi to France. No need, we already have some. You have some? Like in Bourges, like we actually saw some martinizi that were like tied to trees if you don't need it. Yes, Yeah. yeah, you can always tell when you see martinices Yeah. in a tree, you can tell there's been Bulgarian people Yeah. who passed through the place. Mm. Okay, so you had to underline some verbs in the past. Sure. Let's see what you underlined. Sure. So I underlined празнувах, беше, станах, бяха, имаха, казаха, пожелаха, прегърнаха, целунаха. The L is a bit too strong for Bulgarian. Целунаха. Разбрах, бях, харесах. Okay, great. Кога е баба Марта? На 1 март. Какво празнуват българите на този празник? Добре, не е есен. Началото на пролет. пролетта. Пролета. Началото на пролета. Какво подаряват на приятели, роднини и колеги? Мартеници. Какъв цвят обикновено са мартениците? Те са бели и червени. Да. Вие имате ли мартеници? Ти каза. Сега да, защото Ако има имаме и българи. българи. Okay. Now, I'm sure you're looking forward to some grammar. Let's see the past tense again. Винаги ставам рано. I always wake up early. In the future, този уикенд ще стана по-късно. This weekend, I'm going to wake up later. Миналия уикенд станах в 9 часа. Last weekend, I woke up at 9 o'clock. And you can feel a link between the future and the past in the forms. Actually, the present is what we call the imperfective or continuous form, stavam. Then when we talk about the future, or when we're using complex constructions like искам да, мога да, we use the one-off or perfective form of the verb. Ще стана, искам да стана, мога да стана. And when we talk about the past simple that is, not continuous, we use another perfective form, станах, okay, one-off. We'll talk about the equivalent to the past continuous too at some point, but for now we're dealing with the past simple, the single action in the past. В петък станах рано. On Friday I woke up early. В събота не станах рано. On Saturday I did not wake up early. Ти стана ли рано в неделя? Did you wake up early on Sunday? So we see just the regular positive, negative and question forms. Let's conjugate the verb ставам in the past. Аз станах, ти стана, той, тя, то стана, ние станахме, вие станахте, те станаха. Okay, this should be similar to other verbs we've encountered in the past. Now, this was a bit of a complex task. It was to complete the 3 columns. You have the past simple tense, and you have to fill in the first imperfective form and the second or perfective form. So once again, the imperfective form is the present form that we know. Ставам, аз ставам, всяка сутрин ставам.
And the perfective form is the one we use in the future or with complex constructions with another verb. Стана, ще стана, искам да стана. Okay, ставам, стана, and the past, станах. Now, do you feel like reading a lot of verbs? Well, we can switch. Switch, okay, Yeah. let's do that. So, One line you, one line me. sure. So the second line is започвам, започна, започнах. Okay. Пристигам, пристигна, пристигнах. Заминавам, замина, заминах. Посрещам, посрещна, посрещнах. Помогна, помогнах. Оставам, остана, останах. Тръгвам, тръгнах. Харесвам, харесам, харесах. Поръчвам, поръчах. Прегръщам, прегърна, прегърнах. Целувам, целунах. Срещам се, се срещна, срещнах се. Запознавам се запозная, запознах се. Връщам се, се върна, върнах се. Лягам си легнах си. Подписвам, подпиша, подписах. Разбирам, разбрах. Казвам, кажа, казах. Разказвам, разказах. Okay, so the ones that are in green at the bottom are a bit more irregular than the others. You see the second column is not that similar to the third one. Подписах, подпиша. Ще подпиша, например. Разбрах, разбера. Ще разбера. Искам да разбера. Но вчера разбрах. Казах, кажа. Ще кажа. Искам да кажа. And разказах, which is very strongly based on казах, to say and to tell, as in something long, maybe a story. Разкажа. In terms of learning these, there is no such a ready recipe, unfortunately. As a native, obviously it comes completely natural to me, but also when we were doing this, it helped when I was drilling you, like what would you, like if I say ще, it's the right form that comes to you because you've heard it already. Yes. So don't get discouraged if you're not sure how to fill this in. It takes some practice, in my opinion. Yeah. I mean, you can try to see the patterns, of course, but still you need to have heard it a bit. It's both the form that can be confusing and the use. If your background is not a Slavic language or another language that really differentiates between perfective and imperfective verb forms. Okay, then there was an exercise in which you had the verb given and you had to put it in the past, making sure it's conjugated correctly in the right person and number. Yeah. So, first one, ти вчера се върна от работа в 7. Да. Те подписаха документите и казаха, че всичко е наред. Сутринта Катя тръгна за училище рано. Ние останахме вкъщи през уикенда.
Вие пристигнахте в София рано. Снощи Калин беше много гладен и поръча 2 пици. Бебето прегърна майка си и я целуна. Децата разказаха всичко на учителката. Влакът замина преди 10 минути. И аз останах на гарта. Да. Това беше всичко за днес. Ще се видим следващия път. Чао!